Паметникът на 7-ми Преславски пехотен полк ще бъде възстановен на местото, където е бил открит през 1927 година до старото комендантство на булевард Славянски. Това е място, което дава възможност за подход към плаца и към факултета, към района на факултета. Идеята е там да бъде действащ портал, т.е. главният вход на факултета за артилерия, противовъздушна отбрана и комуникационно-информационни системи. Паметника и заданието, което ни е поставено, е да бъде възстановен, което означава, че той максимално трябва да се доближава до онова, което е било през 27 година. Днес експертите, определени от Областната комисия по военните паметници, обсъдиха брой и начина на изписване на имената на загиналите във войните шуменци от 7-ми пехотен Преславски полк. Трудността и сложността на задачата идва от там, че всички загинали, които са изписани в историята на полка, са около 1500 човека. А на плочите, които гледаме и на автентичните снимки от това време, има не повече от 300 до 400 имена. Това е причината от комисията да призоват гражданите за помощ. Целта е максимална обективност при възстановяване на мемориала. Ако някой от по-възрастните хора има семейни спомени, семейни албуми, реликви, списък, ако е направил, или пък някаква снимка лична, която е правил пред този паметник, за да видим начина на изписване на тези имена, как са били изписани и някои от имената да се видят поне, за да можем да направим и ни обективно решението си за изписване на тези имена. Нямаме предпочитание към нито едно име. Всички са загинали за родината. От стария паметник са запазени само двата лъва, които отново ще бъдат поставени.